Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 21. Днешния грим започваме от очите, защото ще има много блясък, много брокат, който не ми се иска да пада тук отдолу и да наруши фондютена и коректора. Така че започваме с очите и този път няма да използвам базата на MAC, а ще използвам тази от Anastasia, която е в бял цвят, така че ще могат да изпъкнат цветовете. Не че ще има кой знае какви цветове, но все пак. За днешния грим ще използваме студени тонове, много рядко и в ежедневието, и за празници използвам такива цветове. Даже в видео не си спомням дали съм правила изобщо такъв грим. На 8 март бях с такъв и си спомням, че когато качих сторито, много от вас проявиха интерес. Аз също, когато видя снимка в такива цветове, такъв грим, много ми харесва. Затова днес реших да разчупим малко нещо. Така че днес ще използваме глам палитрата от Наташа Денона. В нея има прекрасни цветове, които ще ни свършат чудесна работа. И също една палитра, която дори не знам дали съм използвала в видео. Това е Naked 2 Basics и цветовете са невероятни. Особено ето този. Мисля, че ще можем да го използваме във външната част на клепача. Първият цвят, който ще вземем е ето този тук. И него, разбира се, ще нанесем в сгъвката, ето в тази част. Ще покрие голямо пространство, после с по-маличка четка ще потъмним тук вътре в самата сгъвка, но сега за начало започваме с този цвят. След това с такава по-маличка четка взимаме по-тъмен цвят, ето този, и нанасяме в самата сгъвка, за да може да придадем дълбочина на погледа. И стигаме до по-забавната част, броката, който ще нанесем по целия клепач. Първо ще взема ето тази палитра от Too Faced. Ще използвам четката на Essence от техният адвент календар. Взимам този цвят, който ще бъде всъщност само основа. Отгоре ще сложим истински брокат, за да може да блести максимално. Но и този цвят се справя доста добре. Открих обаче тези брокати от Bella Pierre и има едно прекрасно сребристо. За тази цел обаче ще ни трябва лепило за брокат. Ще използваме ето това от календара на Profusion, което се падна съвсем скоро. Взимам го с четка. Взимам от този брокат и го слагам върху лепилото. Сега отново се връщаме към мъничката четка, с която нанесохме цвят в сгъвката и взимаме ето този тъмен цвят от палитричката на Urban. Потъмняваме външния ъгъл. Можете да видите и формата, в която го нанасям. Нещо като триъгълник е. Взимаме първата четка, с която нанасяхме цвят и преливаме с ето такава мъничка плоска четка. Ще вземем още по-тъмно кафяво и ще го нанесем ето тук. Той е почти черно даже. От същия цвят ще вземем и с скосена четка. С него потъмняваме линията на миглите, за да можете да изглеждат по-плътни. Нужно е да почистим отдолу под очите, защото има много-много брокат, който изпада. Както винаги, поставяме очите на пауза и преминаваме към фондютена. Тъй като преди време ви обещах да пробвам коректора от Catrice, който се падна в техния календар, искам да ви кажа, че аз се опитах да го пробвам, обаче нищо не излиза от пипетата. Не знам дали видяхте. Колкото и да взимам, каквото и да правя, няма нищо тук. Днес реших да пробвам и блендера от календара на Profusion и ще взема колкото има тук от коректора на Catrice, но нямам големи очаквания. Получи се нещо като база за следващия коректор, който ще нанесем, който ще бъде ето този от Too Faced. Цвета, който аз използвам, е Snow, доста е светъл, но мисля, че за този грим ще пасне. Не е лош блендера на Profusion, между другото е мекичък, но задържа много повече вода, отколкото Beauty Blender-а. Пудрата, която ще използвам, е от една нова за мен дрогерийна марка. Охая на ванилов кекс, между другото.
Сега вече можем да подчертаем и долния клепач със същия цвят, с който подчертахме линията на миглите. Опушвам леко с мъничката четка, просто за да не е една линия, която да стои непрелята. И с една много мъничка и прецизна четка взимаме ето този цвят. И както е и името му, го нанасяме в вътрешният ъгъл на окото. Външният ъгъл не ми се струва достатъчно потъмнен, затова ще използвам и очна линия, тази е от Fenty. Ще нанеса черен молив в водната линия на окото и на горния и на долния клепач. Скулите ще подчертая с бронзера на Fenty. А вместо руж ще нанеса този тъмен хайлайт, който е от миналогодишната коледна колекция на MAC. И просто нямаше как да пропусна възможността да използвам този хайлайт от Fenty. Не ми се отдава често тази възможност, защото той е много блестящ. Завършваме визията с спирала. Очертавам устните с молив. Ето го и червилото, което ще използвам. Мисля, че цвета е перфектен за визията. Ред е на 21-ва кутийка и ще започнем с календара на Essence. 21-ва кутийка, да, спомням си, че беше някъде тук и беше голяма, точно за това съм я запомнила. Нямам търпение, дано най-накрая е палитра. Ох, те се базикат, честно. Ау, върна ми го веднага. В 21-ва кутийка имаме тефтерче, което, честно казано, и аз сама мога да направя. Стига да имам бели листи и телбот. Продължаваме с календара на Profusion. И 21-ва кутийка е ето тук. А, имат блендер дори! Вижте колко е готин! Прилича на кравичка! Супер! Ще го пробваме съвсем скоро, значи. Ето тук е малко смачкан, между другото, но той като се намокри с вода, ще е добре. Ред е на Yves Rocher и 21-ва, която е доста голяма. Тук имаме хидратиращ лосьон за много суха кожа. Спомням си, че имаше още нещо подобно, но не си спомням какво беше. Отново за много суха кожа. Аромата е много приятен, той е с алоэ вера, мисля, че беше. Да, с алоэ вера. 21-ва кутийка в календара на Catrice съдържа... Страхотен нюд и златист блестящ лак за ногти. Страхотен цвят, много ми харесва и би бил супер подходящ точно сега за празничен маникюр. Ето я и 21-ва кутийка в календара на Nivea. Честно казано, нямам представа за какво е този крем. Пише единствено и само на немски. Единственото, което разбираме, че е с кютен. Ако някой от вас разбира, може да преведе. Остават два календара, единият от които Kiehl's. Много ми е интересно да разбера какво се крие тук. Хидратиращ крем от серията, за която ви споделих, че много харесвам измиващия гел. Предполагам, че и този крем би бил така хубав. Особено в комбинация с тоника. О, нямам търпение да ги отворя. Вижте колко е интересен. Уха е, между другото, на цитруси, на нещо много свежо, така че вероятно ще го пробвам някоя сутрин. И за финал оставих Ричел, защото кутийката е голяма и вероятно е нещо добро. Да. Пише, че това е най-нежната пяна за душ, която ще пробвате. Звучи много интересно. Пише също така, че е успокояваща, така че сигурно за вечер е много приятно да си вземеш душ преди да легнеш. Това е любимото ми. Така че даже може още тази вечер да си взема душ с него. С лотос е отново и мисля, че това е жужоба другото. Thank you.
Ето ги и днешните награди, като започнем от този комплект с продукти на Sephora, единият от които е околоочния крем, който много харесвам. До него имаме измиващ гел от Biotherm, имаме моливи за очи, очна линия, коректор, който е подходящ за контуриране, хайлайтер, който може да се използва и като руж, имаме и друг хайлайтер, тук имаме червилов прекрасен цвят и още продукти. Правилата за участие, както винаги, са в описанието. Както винаги, ето тук ще откриете някои от предходните епизоди на Vlogmas. Това от мен за сега. Чао и целувки!